Добре дошли в завода за машини. Днес Никола ще ви покажем комплекса Ополчаец, който е следващото наше съзвик творение от поредицата комплекси, свързани с героичното минало на българския народ. Самият комплекс представлява следното нещо. Състои се от упражнението катерачи, повдигане на щанга от земята до над главата. Всеки рунд се изпълнява, като трябва да се направят 18 катерача, което означава по 9 на всеки крак. И след това до края на минутата се повдига щанга от земята до над главата. Като теглото на щангата е 0,4 пъти личното тегло на атлета, а за давите съответно 0,3 пъти личното тегло. Самите упражнения ще ви покажа с Никола. При първото от него катерача трудно могат да се сложат някакви стандарти и всеки може да чека. Все пак гледайте таза да не минава нивото на раменете и от гледна точка на безопасност дръжте гърба неутрален. Второто упражнение, повдигане от земята до над главата, има в много кросфит комплекси, ground overhead. В случая имаме само две фиксирани точки, долу щангата трябва да опира земята и горе трябва да е заключена в лактите. Как стига от земята до над главата, няма значение, може да я изхвърлите. Може да я обърнете след това да изтласкате. Или по какъвто и друг начин успеете да се сгърчите под нея, за да дигнете до над главата. Разрешение дори бицепс с сгъване с обратна хвата. Важното е горе да е заключено в лактите. Тези, които използват и предпочитат пуловките вместо щаги, могат да направят комплекс с пуловка, като отново си избират дали да правят изхвърляне, дали да я обърнат и след това да изтласкат или по някакъв друг начин, комбинация от свинг, примерно, изхвърляне и още нещо си. Също така фитнес-любителите могат в фитнес залите да използват и дъмбъл, като отново си изберат по какъв начин да го вдигнат долу над главата. В случая може да направите някаква билдърска комбинация, мъртва тяга с един дъмбел, бицепс с сгъване с един дъмбел и след това рамене или прес с един дъмбел. Важното е горе да сте заключили. Когато използвате пуловка или дъмбел, може да видите формулата, по която да изчислите колко повторения да направите. Имате 78 повторения според стандарта на комплекса, които трябва да разделите на килограмите на пуловката или дъмбел. Самият комплекс се изпълнява последния начин. В началото на всяка минута, когато голямата ви стрелка е на 12 или имате две нулички на дигиталния часовник, започвате катерачите. Правите 18 катерача по 9 на крак и след това до края на минутата започвате да повдигате щангата, пуловката или дъмбъл съответно, от земята до над главата. Комплексът завършва тогава, когато направите 78 повторения от повдигането от земята до над главата, като може дори в някоя минута да починете от тях и само да си направите катерачите, след това да раздишите докато свърши минутата. Следващата минута отново започва с катерачите и продължавате с повдигането от земя до над глава. Целта, пак повтаряме, 78 повторения. Или при варианта с пуловка и дъмбъл изчислените по съответната формула. Тогава свършва времето и това е съответно резултата, който сте постигнали на комплекса. Примерно 15 минути и 29 секунди. Това е резултата, който записвате като финален. И сега Никола ще ви покаже 3 рунда от самия комплекс. Старт! Старт.
Сигурно вече се досетите избора на упражненията. С катарача символизираме атакуващите орги нагоре по баира, а съответно от земята над глава са нашите героични опълченци, които са хващали всичко, което имат под ръка, камъни, дървета, а дори стечели грабвате телата, някой се изкряска. И точно с това упражнение сме избрали да увеличим техния подвиг. А ако погледнете числата, четирите цифрички от повторението 18 за катерач и 78, които трябва да направим от второто упражнение, ни дава точно годината на освобождението 1878. Така може би по-лесно ще запомните комплекса, а по-запознатите с кросфит методологията биха се сетили, че има известна аналогия с известния брутален комплекс Кълсъл, където имаме по 5 бърбите и след това се правят тръстери. Нашият е малко по-хубав и е роден. Съветвам ви да го направите. Приятно трениране и ще се видим на следващия комплекс. Чао!